Здравейте на всички от любимия покрив. Един стих просто, който исках да споделя с вас, излезе ми в интернет пространство преди няколко дни и престоява в главата ми. Слава на Бог за джобния дневник, в който си записвам мисли и цитати, които ми излизат и по някакъв начин ги усещам. Какво гласеше? Когато видиш човек в беда, не мисли, че Бог изпитва само него. Това изпитание се отнася и за теб. Как ще постъпиш по отношение на него? Ще му помогнеш ли или ще се отвърнеш? Изборът остава за теб. Свети Николай Велимирович. Това, което аз се замислих, че постоянно в живота ние имаме тези ситуации, в които дали ще е някой близък или непознат човек на улицата е в беда. Модерният свят и това, че сме толкова далеч от вярата и от Бог, ни е научило, че ние имаме правото да кажем: извинявай, бързам, чакай, че имам много задачи, чакай, че съм много заед. Или просто да отвърнем, както пише тук. Просто да се отвърнем, дори да не кажем нищо, дори да не вземем никакво отношение. Виждаме, да кажем, на улицата човек, който има нужда от помощ. Може да е за живота му, може нещо, колата му да е закъсала, има нужда да го побутне някой или да му услужи с нещо. И ние просто подминаваме, защото бързаме за някъде, защото сме много стресирани, защото имаме пълен график и така нататък. Това се случва, защото ние живеем изцяло в света, защото ние сме изгубили връзката с Бог, защото ние сме забравили за духа вътре в нас. И живеем само единствено в материята и живеем само единствено за материалното. Защото аз имам задачи, аз съм стресиран, аз. И ние забравяме, че сме част от едно цяло, че ние сме част от общество и едно от нещата, които Исус Христос ни остави като завет, е да възлюбиш ближния както себе си. Мисля, че хората в днешно време са изтрили ближния и са оставили само да възлюбиш себе си. И мисля, че това е, размишлявах последните дни, и мисля, че това е чумата на нашето време. Егоизма, нарцисизма, себелюбието и като цяло културата го проповядва, културата го бута. Дори аз съм бил усъкатен по някакъв начин от това нещо, което ни учи света. Не се включвам по никакъв начин като човек, който е перфектен. Просто видях един стих, който исках да споделя с вас и който намирам за много, много ценен. Стих, над който смятам, че повече от нас трябва да се замислят. Нека да си помагаме. Това е моето послание от това видео. Нека да си помагаме малко повече. Нека да се опитваме да си спомним какво е казал Исус Христос. Двете неща, които ни е казал: да възлюбиш Бога с цялото си сърце и да възлюбиш ближния така, както себе си. Не дейте да живеете само за себе си. Това е проклет живот. Това е изгубен живот. Да живееш за себе си. Да славиш себе си. Това е изгубена кауза. И е грозно. Защото колко по-хубаво ти е, когато помогнеш на някой. Колко по-хубаво е на духа ти. Колко по-добре се чувстваш ти. Когато ти си дал на някой, ти си дал от себе си, от времето си, от любовта си, от грижата си, и без значение дали той ти е благодарил, без значение какво се е случило там нататък, само този твой акт, че ти си послужил, просто усещаш в себе си удовлетворението. И просто исках да го споделя с вас, защото за много хора философията е: няма помагам на никой, когато помогнеш, да подай пръст, за да ти изядат ръката, хората, нали, храни куче да те лае, хората само чакат да им помогнеш и после да те мислят за балък, да те използват, ти си балък, ако помагаш и така нататък. Дявола работи много добре в това да заблуждава хората. И е заблуждавал и мене във времето. И затова ви казвам, аз не съм перфектен по никакъв начин, но трябва да мислим над тези слова. И прекарвайте време с Бог, молете се, четете Библия. Окуражавам ви с този пост. Прекарвайте време с Бог, много е важно. Вярвам, че със сигурност няма да е за лошо и със сигурност ще станете по-добри хора.
Приятна вечер на всички, аз ще си допия кафето в компанията на Кубинска пура и ще поразмишлявам още малко.